И така, здравейте, приятели, това е Minecraft Giveaway. Чакайте за малко. И така, пак са тук, изнете нали за това, но точно сега не може това. И така, както казвах, това е Minecraft Giveaway, както виждате, нали, за премиум аккаунт. За Minecraft, правя го, за какво ли мислите пак, защото имаше, нали, така, малко гана за хората, които нали, учиха също се бяха написали и затова нали, пак мисля да направя още един. Пак по същия начин както миналия път трябва да направите ето както ето сега и ето както нали, миналия път. Ще става всичко нали, ето така първоначално ще влезете, ето корен по искането. Нали, BG влезете, не изчакай само за малко. Заради ето нали на канала, че искате в него. Ето нали натискате, ако искате видеоклипове, ако искате както тук са написани Minecraft Giveaway. Натискате се. Към... да извървим. Ето само паузирам. Ето тук нали веднага ви излиза Minecraft Giveaway. Ето тук нали... Да, това го бях обяснил в последния клип. Ето тук ми допишете ето... Оп. Ето така, запис. Тире, например, 12, ако сте 12 номер, 1 или 4, или ако сте номер 10, нали така. Смахте ми идеята. Ето точно заради такива коментари. Ето, например, Аритеглиеве, ето имаше доста хора. Пак поздравявам миналия човек, който беше спечелен. Ето, нали, това нали мисля ще ги направя. И така, теглянето ще бъде, когато се пред поне 20 човека. Към сега, ето, кажем, ето, този човек. Така че нали правя рекламация, но това все пак не е мой приятел. Все пак нали да ви покажем, че само това. Чакай за малко. Ето го нали. Ето, ако сте гледали малък клип, негова сте, ето, на е, и ще има линк към описанието. Ето, доста хубави клипове има. Ето сега нали правя такова, правя рекламация, но лично за мен е доста супер канал. Ето той един ние е Мистер Фанта БГ, другият е Конструктор, ако са го чували. И това е всичко. Много ви хареса клипа. Чао. Чао.